Темата за лова, интерпретирана през вашия поглед, всъщност това е човека и животното, ловеца и животното. Върху какво акцентирате и как я интерпретирате тази тема? Акцентът е по-скоро върху егото на човека. Това всъщност е сферата, в която работя. Ловните сцени, те са просто един повод, начин по който да го кажа това нещо. Тоест, това е средата, в която вие изобразявате човека и неговото его? Да, точно така. Добре, все пак, вие сте наблюдавали вероятно такива сцени или откъде ги улавяте това? Документални снимки ли сте използвали? За работата повечето документални снимки, макар че те ми служат просто така като, как да го кажа, като основа, в смисъл не, че ги прерисувам, или просто като основа и посока, в която да развивам картината след това. Защо избрахте стила на поп-арта? Това направление с какво ви провокира? Те по-скоро част от тях могат да бъдат наречени поп-арт, така според мен, нали, да кажем, някаква част от работите. По-скоро идеята ми беше по различен начин да ги правя отделните работи. Нали, тези, които са, нали, така, има едно така, нали, като поп-арт, нали, като излъчване по-скоро, макар че като идея е по-различно. Но като цяло гледам всяка една отделна работа да има нещо ново и нещо, което да е по-различно от другите. Прави впечатление така един нюанс на ирония, който виждам, с който наблюдавате и изобразявате човека и неговото его. Да, макар че, нали, в смисъл, не искам да осъждам улова, нали, нито го отричам, нито го поощрям, нали, това е просто едно нещо, което съществува. Нали, за мен специално е далечно. Така, харесва ми нещо, интересно ми е с това, че нещо се случва някъде, нещо, което е далеч от мен. Всъщност, вие наблюдавате човека и неговото отношение към света, т.е. това е и един поглед пречупен към света. Да, именно това, за това става въпрос в моите работи.